Уважаеми зрители, изключително ми е приятно да посрещна моите първи гости. Пресила Иванова, студент трети курс в Великотърновския университет, и Нина Попова, счетоводител, също завършила Великотърновския университет. Поводът да са наши гости е реализацията на проект за обучение на хора в неравностойно положение, за който сега ще си разкажем с тях. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Радвам се, че приехте моята покана. Направо на въпроса, целите на проекта и към кого е насочен, кога се реализира? Заповядайте. Този проект се реализира в град Чанакале, Турция. Периода, който беше от 26 април до 3 май. Участваха души от 9 различни държави, от Азербайджан, от Джорджия, от Латвия, от Полша, Италия и така нататък. Общо бяхме около 25 души. Една седмица беше проекта, беше насочен главно към хора с неравностойно положение. В проекта имахме различни дейности, например ходихме в различни училища, където обучават дечица, които имат различни отклонения, било то физически или психически. Също така посетихме и една зала, където хора играят баскетбол, които съответно не могат да ходят. Също така ние се включихме с инвалидни колички. Да, играхме баскетбол с тези хора и беше много интересно, защото лично аз това нещо никъде не го бях виждала специално. А как се стигна до реализацията на този проект? Какви участници са в него и от българска страна вие само двете ли сте? Има ли още? Бяхме 3 души, представители на Сдружение Институт Перспективи. Ние сме доброволци в тази организация. Тя става неправителствена организация от 2015 година, 27 август. И Ахмед Куйтов е председател на тази организация. Той ни изпрати, попита ни дали имаме желание да участваме. Като съответно нашата организация се занимава с различни проекти, отново по програма Еразъм+, с различни конференции, лекции и така нататък. Добре. Да. Как приемат хората това, че могат активно всъщност да участват в обществения, в нормалния живот, тези хора с увреждания? Интегрирани ли са достатъчно? Какви са вашите впечатления? Може би и те? В Турция, например, спортът за хора с увреждания е много добре развит. Те участват в състезания, параолимпиади, печелят награди. Интеграцията на хората с увреждания в Турция е много добра и имаше какво да научим от тях. Има ли подходи за всички по институциите? Да, прави ли има впечатление това? подходи. Защото тук все още не достигат. Аз се срещам с председатели тук на Съюза на инвалидите, които споделят, че тук там няма още така. Не може да се каже това за съседната. Да, в Турция нещата са по-добре. За всички се опитват да разрешат проблемите и да участват в трудова заетост, спорт и във всяка една сфера в живота. Хората не усещат, че имат някакъв проблем. Те са изцяло интегрирани в това общество. Виждаме ги усмихнати, щастливи. Даже един от участниците в баскетбол ни обяснява как сина му вече е завършил. Да, общо взето нормални хора. Тоест те и семейства имат? Да. Имат и семейства, даже някои са завършили. Напълно интегрирани, идейни. Добре. Още има ли, как да кажа, дейности тук в България по този проект или бяха само там? И ние имаме план с нашата организация да осъществим именно такъв проект за хора с неравностойно положение, но вече в бъдеще ще видим какво ще се получи. В Сдружението специално, което перспективи казахте, нали? Там работят ли хора или всъщност посещават ли хора с увреждания това сдружение? Участват ли, членове ли са на сдружението? Ние специално,
в това сдружение не сме ходили да посещаваме, но имаме вече такива планове след този проект. Да се информираме. Вече. Да, определено ще се включим. Добре. Вътре в темата. А в други подобни проекти участвали ли сте насочени към хора в неравностойно положение или включвали ли сте се? Миналата година се включих. Да. Пак беше в Турция проекта. Само че в Испарта, един град в азиатската част. И пак по същия начин посетихме такива пансиони, училища за деца, които там учат, работят, извършват някаква дейност трудова. И така им преминава целият ден. Само към деца? Не само деца, и възрастни. И възрастни. Да. Добре. Тогава какви дейности осъществихте? Може ли да кажете? Тогава пак посетихме пансион за деца, където работят и правят фигурки, глинени, арт, изкуство, всякакви неща. Добре. Какво е важно според вас наистина да бъдат интегрирани тези хора? Към двете е въпроса. Повече, нашето приемане на другите или двустранно ли? Как виждате вие този процес? Нещата определено са двустранни. Като начало ние не трябва да ги приемаме като хора с проблеми и задължително тези хора трябва да се занимават с нещо, било то с спорт, било то с някакво изкуство, с каквото могат. Вие как мислите? Как? Да, аз също мисля. Също трябва, както научихме в Турция, да се направят такива институции, домове за деца, където да могат да извършват дейности, с които се занимават с изкуство и каквото може. Тоест арт-терапията е подходяща. Да, те ще бъдат полезни, хем ще бъдат заети като на пазара на труда, тези неща се продават и те по този начин се реализират. Вие самите сблъсквали ли сте с такова дискриминационно отношение? Или да сте ставали свидетел срещу друг човек насочено? В България определено е по-лоша ситуацията, отколкото в Турция. Да. Обаче все пак се забелязва някакво подобрение. А как се преодолява това нещо, ако, например, има насочено? Някой споделя ли ви ваш приятел, близък човек с по-различна физика или нещо, има заболяване, за да се преодолее? Споделял ли ви някой нещо, след като сте участници по този проект или след като е научил? Може би в България проблемът е, че не са направени, примерно, специални съоръжения именно за тези хора с увреждане. И аз изключително се надявам, например, един човек, който е в инвалидна количка, той не може да се качи само в автобуса. Нямаме именно такива специални платформи, които биха подпомогнали. И предполагам или се надявам първа да започне вече осъществяването на различни... На такива съоръжения да се предлагат. Например, в Турция трамвай и тролей, мисля, че видях. Всичко им е осигурено. Поне аз като включително и в училищата си имат специални асансьори, които се използват от децата в неравностойно положение. Аз и за това самото и отношение, и на улицата дори, вървейки тези хора, движейки се също, по-млади хора, по-възрастни да им отдават място да минат и така нататък. И звукови сигнализации по светофари и какво ли не, защото говорим за обща група от много увреждания. А има ли според вас достатъчно специалисти, които да подпомагат тези хора? Как стоят нещата там в Турция и погледнато тук? Ако сте запознати, нали? Хора, които са постоянно до например, тези другите с увреждане. Не други, а са хора в такова състояние, да кажем. Например, в училището, в което бяхме, имаше доста учители, които специално са учили, затова специализирали са при хората, които тренираха баскетбол с инвалидни колички. Имаше младо момче с тях, което им беше треньор. Да. И той там е по-специфично, защото няма да тренира с нормални хора. Нормалния.
по-специфични. Нали? И ние го попитахме как така реши да се занимава точно с хора с увреждания. И той каза, че преди известно време е имал сериозно нараняване на кръка и не е можел да ходи от 1 година някъде. И така е станал първо съпричастен с тях и след това е започнал да тренира баскетбол именно с инвалидна количка и така е решил да стане треньор. А той е на нашите години, на 20 и няколко години. Той е преминал през това и вече, щом са другата страна, по друг начин ги виждаш нещата. Определено. На вас какво ви прави впечатление? Има ли достатъчно специалисти тук, в България? Тук все още мисля, че не са достатъчно. Ние като видяхме там как с по-напред всичко по-развито и останахме с много добро впечатление за Турция и другите държави. И мислим, че и тук трябва да се приложат тези неща. Да, тези добри практики, опит, който... А този всъщност опит, който натрупахте, къде вие ще го приложите? В образованието, в някаква практика, защото нали, това беше практически все пак. Като за начало се надяваме ние като доброволци в нашата организация да направим, да осъществим такъв проект, било то в Велико Търново, в Свищов, по-нататък ще се разбере. И другото, което е създаде така едно чувство за толерантност, което е изключително. Това е всъщност най-важното от това участие. Да, и вече тези хора ги приемаме по съвсем нормален начин. Ако срещнем такъв човек на улицата, ще знаем как да му помогнем, как да се отнесем към него. За какво да му бъдем полезни. Нещо като, как да кажа, точно не отношение, как да се окаже помощ на такъв човек в дадена ситуация. Стана ли въпрос в този проект или по-скоро беше насочено към терапията на тези хора, към спорта, арт, дейностите? Не чисто медицински, ами да се окаже подкрепа. Да преведеш някой, да речем, през улица, през труднодостъпно. Стана ли въпроси за тези неща? Да. Така че подготвени сте вече. Подготвени сме напълно. Какво ви предстои на вас като цяло тук? Казваш трети курс. Трети курс. Аз имам още 1 година в университета. След това ще запиша магистратура. Каква специалност беше? Философия. Но искам да подчертая, че искам да остана в България. Аз щях да попитам. Искате ли, тъй като за Турция говорихте, нали, че е добре устроен живота и аз съм посещавал, знам, че е така. Да, но нашата страна си е най-хубава, така. И всичките си казват и накрая, като свършат образованието и се насочват към летищата. Обаче ние младите хора трябва да останем тук и да направим каквото можем, за да се подобри положението. Ти оставаш също тук, защото и работиш, нали? Да. Добре. Не трябва да сме апатични. По-скоро проблема е, че няма информираност. Примерно за тези проекти младите хора не са толкова информирани. Ако по някакъв начин успеем да ги информираме и ако те приемат инициативата да се включват, съм сигурна, че нещата ще станат по-добре. Да, наистина да се грабне вниманието на повече млади хора. А ти каза нещо, аз минах на ти, нали, не се няма проблем. Апатичност. Защо повечето млади хора остават апатични към обществените проблеми, обществения живот, обществено-економическия, политическия, ако щете. Ето, вие сте млади хора, които... Може би всеки си гледа своите лични проблеми, затова не обръща. Но все пак живеем в едно глобално общество. Така е, не трябва да бъде така. Защото в България всички заедно трябва да се опитаме да направим каквото може. Само така ще подобрим положението. А не всеки да си гледат само за себе си. Така, има ли много от вашите колеги, които са заминали за чужбина и там прекъснали образование, живеят, там са се реализирали? Те не ви ли така, как да кажа, подстрекават? И вие да мои бивши съученици. Или съученици, при вас. 70% са или в 70%? Англия. Много, или в Англия, или в Германия, Америка останаха. В Европа са тези две дестинации. Да, но аз виждам перспективи тук. Наистина ги виждам и желая да остана. Ти мислила ли си така да се реализираш? Каква специалност? Аз съм завършила счетоводство и контрол. Тук стопанския факултет? Да, във Велико Търновския университет. И си остана? Да, останах си тук. Искам тук да се развивам. Тук да работя.
Добре, аз се радвам, че толкова млади хора и така милеят и са родолюбци, като вас дано все повече, защото тук често ми се случва да каня хора, които живеят в чужбина, идват за малко България, но дано това се променя. И така, благодаря ви за този разговор. Успех и в следващите проекти, които ще реализирате. Сигурен съм, че ще има такива и в помощ на наистина хора в нужда. Благодаря. Благодаря. Уважаеми зрители, ще продължим след една песен.